Вие сте с предаването Гледна точка, уважаеми зрители. А тук в студиото е господин Любомир Желев, експерт по Балкани и Близък изток. Ще си говорим по темата за нелегалните мигранти. Отвъд познатите и добре известни новини и коментари в много от медиите. Тук обаче ще заговорим и ще потърсим откъде идват тези нелегални мигранти и какви са причините за този огромен поток, който в момента влиза към България, а не само към България, и към други европейски страни. Здравейте, господин Желев. Добър вечер, госпожо Димитрова, на вас и на вашите зрители. Сега, нелепият инцидент в Бургас отново повдигна темата за нелегалните мигранти. Това е проблем, който датира от десетилетия, но като че ли сега отново излиза на дневен ред, за съжаление, след тази трагедия. Всъщност, има ли въобще данни колко са нелегалните мигранти, които влизат в България? Откъде са тези хора? За къде са тръгнали? Госпожо Димитрова, жалко, че трябваше да се случи този нелеп инцидент, трагичен, за да се сетим, че има проблем. Ако не бяха убити двамата полицаи, всеки ден залавят групички в камиони, в бувчета и по магистрала Тракия и тук в София, мине и замине. Колко са, както ще цитирам официални наши представители, в лицето така на Румен Бойко Рашков, на вътрешен министър Демерджиев, 6 пъти бил нараснал потока в сравнение с началото на годината или спрямо миналата година. Защо е нараснал този поток толкова много? Една причина няма. Комплекс от причини, които са свързвани главно с политиката на Турция. Защото Турция е транзитната страна, доставчик на незаконни мигранти за Гърция, за България и за Европа. Нищо ново. Събитието от преди 7 години, спомнете си 15-та година, първата бежанска криза. След това, 2016 година, беше подписано. Затова никой не се сеща, ама никой. Абе само преди 6 години, на 18 март 2016 година, тогава ще е външен министър Давутоло, подписа с представители на Европейската комисия така нареченото бежанско споразумение за бежанците. И ние решихме, че проблема е ликвидиран, че това е разковничето на проблема. Какво? Всъщност, какво гласеше това споразумение? Да го припомним. Знам го наизуст. Говорили сме за това много пъти в телевизия СКАТ. Турция и Европейския съюз поеха ангажимент за взаимна обмяна на нелегални мигранти, които се намират на територията на страни от Европейския съюз и на територията на Турция. Едно към едно обмен. Тоест, Европейския съюз решава кои категории нелегално пребиваващи мигранти, дошли от Турция, трябва да бъдат върнати в страната, откъде са дошли, т.е. от Турция, замяна на което съотношението, повтаряме, е едно към едно. Турция получава правото да подбере групи от мигранти на нейна територия, дошли от Сирия главно, и да ги репатрира на територията на Европейския съюз. По легален начин. Много е важно да го уточним това. Първият опит беше направен, много добре помня, показвали сме го с репортаж, една група от 140 сирийски бежанци в Турция, които са одобрени от германските миграционни власти на най-високо ниво, бяха натоварени на един самолет. Това бяха 145 души и тържествено пред камерите на всички световни телевизии бяха посрещнати с цветя и рози в Германия. Но това бяха инженери, учители, лекари. С това приключи изпълнението на този пункт от споразумението. Гърция репатрира 2-3 групи също много по-късно и ги предаде на Турция, която ги прие по силата на това миграционно споразумение от 18 март 2016 година. Да, обаче остава един огромен поток от
нелегални мигранти, които не се вписват в тези групи, за които говорим. Точно така. Точно така. Откъде се появиха те? Ами... И защо продължава този наплив? Освен това към споразумението, да не забравяме един много важен елемент, момент. Турция издейства ангажимента на Брюксел да започне процедура за, чуйте добре, облекчаване и премахване на визовия режим за пътуване в Европа на турските граждани. Днес сме 31 август 2022 година. От 2016 до сега 6 години. Нула напредък по този проблем. Визите остават задължителни за турските граждани. Бяха договорени 72 критерия, които Турция трябва да изпълни, за да получи турските граждани това право. Останаха 5 критерия, нищо не е направено и проблемът остава. 6 години от тогава. И Турция използва визовия проблем като средство за натиск и шантаж, като казва, добре, щом нашите граждани не могат да пътуват свободно из Европа, ние ще направим така, че бежанците в Турция да могат да пътуват свободно из Европа. Тоест, това е своеобразно отмъщение на Турция към Европа. Разбира се, едно от главните причини е отмъщението и рекета, за което много пъти сме говорили. Можем ли да направим в такъв случай извода, че тези нелегални мигранти всъщност преминават на територията на България или на други държави с помощта от Европейския съюз, с помощта на турските власти. И съответно вече с някакви вътрешни елементи на всяка държава, полицейски и митнически. Категорично слагам точка. Турската политика е точно тази. Първо, искаха още пари, защото съгласно споразумението от 18 март 16 година на Давутоло, Европейския съюз се задължаваше в срок от 2 години да изплати, да финансира с 3 милиарда евро издръжката на пребиваващите в Турция мъже, жени и деца. Образование, медицински грижи, храна в лагерите и така нататък. 3 милиарда. Къде идват в Турция? Всъщност, от Сирия главно? Главно от Северна Сирия, където се водиха боевете с Ислямска държава. Сега потока е от Афганистан, заради събитието от 15 август миналата година. Кабул, така. Турция отново стана транзитен коридор за афганските бежанци, натиска към Европа. Първо, Ван, град Ван, близо до иранската граница, беше първия сборен пункт. Оттам турските каналджи, турската организирана престъпност за трафик на хора под носа на всемогъщите турски власти, които знаят дори колко пломби има Айше, която живее на третия етаж, си затвориха очите пред тази организирана престъпност за трафик на мигранти. Следващия пункт беше град Тунджели с оригиналното автентично кюртско име Дарсим и оттам вече мафията в Истанбул, паспортите, връзките с трафикантите в Гърция и в България. Пълна информация имат турските власти, но ще припомня на нашите зрители, че между 16 и 18 октомври 2019 година в град Измир по инициатива на българската главна прокуратура и главната касационна прокуратура на Турция в лицето на Борислав Боби Сарафов, известна фигура, няма да коментирам кой е той, и главният прокурор към Върховния касационен съд Мехмет Акарджа подписаха там декларация, след като поканиха главните прокурори на 5-6 балкански страни, без Гърция обаче, без Словения, без Сърбия, без Хърватска, така наречения Балкански форум на главните прокурори. Чисто турска инициатива, която имаше за цел. За съжаление, България беше използвана като въдичка
не друг главен прокурор, ами нашата прокуратура се фана на турската уловка и заигра по свирката на турската главна прокуратура, на турското министерство на правосъдието, на турското министерство на вътрешните работи. При откриването и при закриването на този форум, ние сме го показвали това десетки пъти, последния път беше на 31 януари тази година, пак по конкретен повод, показах в моето предаване Карибосфора кадри от тази среща на главните прокурори в Измир. Първата и главна цел, госпожо Димитрова и драги зрители, беше да бъдат ангажирани балканските страни с турската политика по така наречената борба с тероризма. Между другото, беше цитирано, че балканските страни се ангажират да сътрудничат, да обменят информация, опит, борбата с така наречената трансгранична организирана престъпност и трафика на хора. Звучи като легализиране абсолютно на незаконната миграция. Какъв е резултата? Ето, виждаме го резултат. Ами още тогава, 15-та и 16-та година, имахме един вицепремиер и министър на вътрешните работи Румяна Бъчварова. Тя ни заливаше с светли прогнози, че благодарение на усилията с Турция се създава тристранен граничен координационен център. Помните ли, драги зрители, колко приказки се изприказваха тогава? Говоря за пролета на 2015-2016 година. Гърция се опъваше, накрая тя кандиса. А днес, а утре се подпише споразумението за тази тристранно споразумение за граничния контрол, координационен център, който трябваше да реши всички проблеми. Видяхте, драги зрители, как е решен проблем. От този договор, тристранен, Гърция, Турция, България, съавтор, госпожа Бъчварова, нищо не остана. Една хартийка. Виждате резултата. Къде е ползата от изпълнението? Сега, понеже ни остава малко време, разбира се, нека да коментираме и факта, че сега при този трагичен инцидент в автобуса е имало и жени и деца, но предимно са мъже. Защо мъже? Къде отиват? Какво се случва с тях? Защото това е политиката на Турция. Да залее с мъже Европа, които да бъдат конкурентни на трудовия пазар, първо и второ. Слушах вчера озлени по две, няма да ги кажа кои са, най-известни ефирни национални телевизии, без БНТ. Говоря за другите две. Гости, коментатори, известни фигури, единия беше бивш ръководител на представителството на Европейския съюз в София, другия известен, моите почитания, експерт по Близкия изток и по международната сигурност и по тероризма. Ами причината за новия мигрантски натиск, моля ви се, била инфлацията в Турция и безработицата. Ей, скъпи приятели коментатори, ами преди 7 години какво беше положението на Турция? Много по-цветущо. Нямаше девалвация, нямаше безработица, нямаше такава инфлация и пак ни заляха с стотици хиляди имигранти. Сега е същото. Значи безработицата била причина сирийските, афганските мигранти да напускат Турция. Драги зрители, спомнете си последните дни на февруари и началото на март 2020 година. От сутрин до вечер цяла седмица пратихме и екипи там да снимат и на BTV, и на БНТ, и на Нова телевизия цяла седмица от сутрин до вечер. Ами що не се сетите за тези моменти, за тези събития от края на февруари 2020 година, когато Ердоган каза публично, официално, Европейския съюз отново отваря вратата си за сирийските бежанци на територията на Турция и аз не мога да им попреча. Скъпи бежанци, тръгвайте за Европа. Помните ли? Да, ето, спомнете си, драги зрители, това беше края на февруари и началото на март.
Какъв ужас беше там! Турция организира безплатен автобусен транспорт с стотици автобуси да ги извозат до река Марица, Еврос, гръцката граница. Ей, това беше. Сега, помните ли? Ей, това. Аз искам обаче да обърнем внимание и на това, че изградихме ограда с Турция, благодарение на бившия вице-премьер Валери Симеонов, защото той тогава буквално сам се бореше с цялата държава да го има това съоръжение. Турция много протестираше, викаше, това е нова Берлинска стена. Сулейман Гьокче имаха един посланик, който и по няколко български телевизии казваше, това е неевропейско, това е връщане към стари времена, ще бъде нарушена фауната, няма да могат животните, флората също. Истината е, че тази ограда свърши до голяма степен работа. Ама за това те протестираха. Но към днешна дата тя всъщност е доста занемарена. Значи ли това, че българските власти са си затваряли очите пред тези проблеми, които са продължили? Разбира се. Ето го резултат. Ама имало техника, която фиксирала как прескачат оградата с стълби, с ножици. И хубаво, като си фиксирал как преминават, след това действията какви са били? Действията са били такива, че групите необезпокояни през селата там около Малко Търново, покрай къщите, чичо дай малко хляб, нашите са толкова добри хората по селата там в този район, дават им и хляб, и какво ли не, и всичко са. И всички са знаели пътеките. Никакви мерки. Но главната причина, госпожо Димитрова, е тази, че от месец януари до ден днешен Турция има съвсем нова политика по отношение на мигрантите в Турция. Каква е тя? Определени са 51 области или вилети, окръзи да ги наречем. В Турция общо са 81. Където от 1 януари започва изпълнението на проекта, там където има демографски съотношение 25% чужденци спрямо турското коренно население, да бъде редуцирано това съотношение до 20%. Тия 5% къде са? Те просто ги изгонват оттам. Правят се хайки и ги извеждат. Ами те идват в България и в Гърция. Ето една от причините, драги зрители, което никой не знае. Разделени са на три категории тези 51 областни центъра. Вече е забранено да издават разрешение за пристигане и престой на територията на града на чужди мигранти. Три категории са. Със статут на временна закрила, със статут на международна закрила мигранти и третата категория е смесена от всички тия. И знаете ли кои градове са вече забранено издаването на разрешение за прием на един емигрант да дойде примерно от град Ар в град Бурса или в град Одрин. Град Измир. Що? Еми, защото грозно е за чуждите туристи да бъкат мигранти по улиците и да живеят под мостовете и складовете и където намерят. Одрин. Забранен. Не се издават никакви разрешения, за да се редуцира съотношението от 25% на 20%. И нямаме много време, нали? Приключваме само с две последния, думи. Да. Да. Много знакова среща вчера след обяд. Турските медии, които наблюдават българо-турските отношения, в 6 часа без нещо с нощи, публикуваха снимка с информация за срещата с турската посланичка Айлин Секискьок на президента Раде. Това е нещо, което те първо трябва да обсъдим, защото информация в българските медии като цяло няма. Знаете ли с какво завършва съобщението на турските медии за срещата? Били обсъдени проблеми на борбата с трансграничната организирана престъпност, трафика на хора, каналите и необходимостта от
активизиране, обмена на опит между съответните служби на Турция и България, размяна на информация. Ами, до сега, какво сме получили за каналите, като всички знаят, че организацията Мозъка на трафика на мигранти е в Истанбул. И турците много добре го знаят и контролират тия каналджи, за да създават проблеми на Гърция, на България и на Европейския съюз. Последен въпрос, с който да обобщим този разговор. Кой е големият печеливш от нелегалните мигранти в България? Организираната престъпност. Фирми, транспортни. Лагерите. Виждате какво е там положението. Пълна анархия, никакъв контрол. В Турция обаче започнаха. Това е другата причина за масовия наплив към Запад, да търсят спасение. Турция започна масово да репатрира. Имат пари, имат осигурени полети, самолети. Особено афганци. Товарят ги на групи и без да спазват никакви решения на съда международни, натоварват ги и айде там, откъдето си дошъл, приятелю. Аз ви благодаря за този разговор. Тук е място да кажем, че темата ще бъде продължена и в вашето следващо предаване, да, край Босфора, точно, на 19 септември. Започвате отново. И ще ползвам главно материалите, подготвени за тази вечершното ваше предаване, Гледна точка. Благодаря още веднъж, господин Желев. Останете с нас, уважаеми зрители, след малко продължаваме.